В началото на декември във Великотърновския апелативен съд ще тръгне делото за кражба на ценни експонати от историческия музей в Бяла. То е заведено по въззивен протест на окръжна прокуратура Русе и жалби на тримата осъдени на първа инстанция. Става дума за две служителки на музея и колекционер от Ямбол. Припомняме, че със своя присъда от 31 май тази година окръжен съд Русе призна подсъдимите за виновни в това, че през периода от началото на 2008 до октомври 2013 след предварителен сговор отнели чужди движими вещи, заведени в основния и в научно-спомагателния фонд на Исторически музей Бяла на обща стойност близо 470 000 лева. Колекционера от Ямбол Тошко Станев получи 8 години лишаване от свобода, а служителките на музея Димитрина Мангова и Татяна Йорданова бяха осъдени на по 6 години затвор. Според обвинението са откраднати 3 пушки, 2 карабини, различни униформи с снаряжение, параходен фенер, 11 пики, 9 фотографски репродукции на оригинални картини и гравюри. Кражбата е в големи размери и представлява особено тежък случай, като според обвинението при двете служителки на музея става дума и за престъпления по служба. Оръжията и униформите, които са откраднати, са от времето на руско-турската освободителна война и са дарени от Русия и Румъния. Липсата на експонати била установена при проверка на 12 септември 2013 година, извършена от Инспектората за опазване на културното наследство към Министерството на културата.